О, идва. Чуваш ли? Това е град, чуваш ли шума? Ние няма да тръгнем преди. Не, утре. 3 през нощта. Гледай, почна града. Гледай. Леле! Извиняй. По-зле ще става, минавайте насам. Няма да стане съвсем. О, това беше добро. Добре, това всеки път като дойда. Не знам, аз си мисля как при мен да се прибирам. Мис Магра Фанелка. Аз си майката. Човек, що вали вътре? Вали вътре, бе! Урагана! Абе, е Ниньо, е Ниньо! Паеш, да? Май само някой умрела в мен. Баяк е. Видя ли какво пречепа на бе? Не! Вътре! Не, чакай, те не могат да имат там. Леле! Аз такова нещо не съм виждал. Леле! Това не е истина! Това не е истина! Гей! Сите е полицейски! Oh my God!
Това е безобразие, бе. Не е истина. Гледай как би отстрани по хоризонтала. Това отрепа всичко. Край. Дей това топка. Дей. Аз такова нещо никога през живота не съм виждал. Май гот! Дей! Виж! Мама мия, леле! Държи. Много е добра. Това не ме дам. Това много сериозно стана, бе. Лора, да те взема ли? Аз такова нещо да правя. Ела селфи! Ела си, майка. Jesus слиза. Няма кемтрейлс! Няма кемтрейлс! Ей, там се каза Къде? А, да. Не, това е от земята, от страни, да. Филм от цялото преди да завали. Имам. 4 гига. 4 гига. Това няма откъде, всичко капе и вали, бе. Не, колко сняг има тук, виж. Да, о майгата. То не мога да... Гледай, къде е спаднал. Да си отложиш в чашата. Това е престъпление срещу човечеството. Ние си мислим, че пазим от дъжда, то... Аз го чул гърда и викам, прибирайте се. Те не ми вярват.
Пази ми и мене, де. Аз такова нещо за първи път в живота виждам. Само по телевизията съм гледал тия работи. Гледай, виж водосточната тръба. Абе, някъде. Тя се сцепи, бе. Да, от градушката, да. Те от всякъде. Гледай. Абе, то мазето се напълни. Ами не, си ще надолу гледам. Ама подлива, знаеш какво? Трябва да сложиш две плочки отгоре, защото подлива по грамата. Не. Дойде вашия. Съсипа всичко. Всичко съсипа, край. Каквото беше останало от предишните градушки, сега вече няма да го има. Не е имало. Имаше. И такова чудо не е било. Такова не. Поне в София. Такова чудо не е било. Така че ми се намокри телефон, аз такова нещо. А, 11 минути валежна градушка, гледай. Снимам го от преди да завали. Гледай водосточна тръба. Как се сцепи. Ма тентата издържа, бати здравата тента, на толкова години беше. Не, това не е истина. По-големи да те намеря ли? Да пукне из градината. Мале. Леле! Това беше. Би ли ви яко? Не, за първи път. За първи път. И са слънце. Дай гнева Божия. И 20 милиона за чистене сега ще трябва. Гнева Божия. А реколтата? Сливите не отидат. Мушкатата ми отидоха. Гледай, дърветата са празни. Его е мушкатото. То оцеля много странно, аз го гледах през цялото време. Оцеляло, погледне, че се напука и това и... Не, това, че щупера с сито, да. Супника. Аз го чаках всеки мен да се щупи, как не го удари. Ей сега. Ей сега, що? Рано още. Ей сега. Гледай, Като върна върху мене. Повърна малко, въобще, кога? Сега ли? Това да не е, кой да го държиш, бе? Така с две ръце. Маретко ми се случва. Не, такова нещо не, никога, never in my life. Веднага ще го посна в YouTube. Има ли ранени? Ранени има ли? 100%, аз тук между нас гледам. Няма такова нещо. Гледай. Бибо, как си, Бибо? Това е направо не е истина. Това отвътре ли? Леле, аз такова нещо. Това не е, бе. Никога. 35 години съм вече. Никога дете. Те са намаляха, имаше си като юмруци баш.
Гледай, това нещо какво е? Да, идвам. Това са много малки, са се съединили. Не бе, има, виж как е, има ядро и от него излизат едни като... Виж, Да, се като медуза е. разширило. Да, Все едно се е формирало и после избухнало. да. Едното са много малки, другото е все едно ядро, точно До така. мене имаше два пъти колкото е тази топ. Къде? Я да гледам. Ей, майка. Аз ги снимах, когато преди се стопа. Какво се стъпа? Това няма стапена една година. Не, край. Сега сме в окото на бурята, мога да има още. Гледай. Сега няма дъжд, ако не ни вали. Не. Ай, чай, джанки! Дайте събереме джанките, да не ги мачкаме. Заповядайте следващия път на снежна буря.